И здравейте хора, днеска ще снимаме Оби. Чакайте да разбера как да си изключа звука на тази игра. Така. И ще снимаме, както знаете, с Линка и брат ми. Да. Ама Даяна ще снимаме това, докато не го минем даже. Да, знам, аз съм го минавала 1000 пъти. Ти играла ли си тая? Да. Така, добре, ари нататък. Така, ще мина тук. Ками, ти ще минаваш ли по зеленото? Да. Трябва да минаваш. Давай. Какво стана, бе? Какво стана? Не знам. Линка, дръж. Някаква мисля. Аре, бегай, бе, кума пъти. Някой да отвори. Ти го отвори. Не, моля, така. Аре, един пъти. Не, моля ви се. Аре, бе. Ти отваря. Не, искам и аз да го минавам. Така, Линка, давайте си. Така, давай някой, да. Добре, аз ще го държа. Да кажем никой не се. Аз тук скачвам до Даяна. Това е моя. Да, там това дето е е моя някаква скин. си е Линка. Давай. Да. Не, бе. Еми, те бяха минавали, ето пак ти държа. Чакай. Държиш ти. Ами защото Камен минаваше жълтото. Ай, червено. Ами... не, някой друг да го държи с мен, не мога да се оправите. Затова ли не искаш да си ти никога? Просто някой от нас да го държи. Как? Линка, давай, че дръж сега. Жълтото. Червеното. Зеленото. Така. Аре, ей тук. Даяна, покажи коя е Линка. Там, дето пише някаква си, е Линка. Е това. Ето я. Добре, така хора, сега минаваме това лесно паркурче. Може да се регуваме да държим. Например, сега държи Камен, после държа аз. Айде! Давай, Ками. Бързо! Бързо, бе! Е, това дойде вече. Давай, Линка. Държа бутона. Ей! Давай. Какво стана, бе? Какво? Така, тук съм. Така хора,
ние продължаваме напред. Да. А вие, докато ние продължаваме, може да напишете едно коментарче и да се абонирате за канала. Да пръснете лайк бутона и да ударите камбаната. Да. За да не пропускате новите видеа. Да. Които качваме. Те може да се почти всеки ден. Но линка не всеки ден може. Даяна, когато линка не може да качваме на някакъв паркур, не на това. Да. Аз мога да качвам само в сряда и неделя. Когато можеш, ще качваме за тебе сериала и когато не можеш, ние ще качваме някакви паркури, някакви игри. Даяна. Какво стана? Това е малко по-трудно, отколкото си мислиш. А ти ако не го държа, какво ще стане? Ще спре да се върти просто. Я? Да. Какво стана, бе? Давай. Някакво бебе ми излезе. Ами дай на мен, давай ти си. Чакай ма. Да дойде до тебе. Аз мога да го скипна до края. Уху, 300 и 250 робокс. Айде. Защо аз като махна това спира да се върти? Защото като го държиш, то... Да, защото аз не го държа много хубаво. Защото аз съм ето така съм аз. Някак... И сега аз трябва да държа на вас. Оу. Какво? Цъкам. Сега ще се появи бебето. То ти бързо, бе. Трябва да намерим ключ ли? Даяна. Да, трябва да намерим ключ. Къде? А той къде е? Аз падам долу. Някой от шкафовете? Даяна, аз къде съм? Падам. И аз падам. Падам. What the fuck? Съвсем. Никак трябва да следвам. Елате тука. Някой да държи този бутон едно. Дръжте едно, после дръжте две. Две. Просто както са подредени. Да. Две, изчакай да го минем. Чакай. И сега... Три. Секунда, хам да стигна до него. Три. Червен бутон. Не. Това е първо. Да, 5. 5. А, не. То е белия. Да. 4. Сега 5. просто по реда на цифри. Да. И го минахме ние. Сега трябва нещо на тебе да ти направим. Просто трябва да ти държим това. И... Айде бе. Чакай. Дръж го. Давай сега. Лилаво. Аз си държа синьо. Синьо. Червено. Така. Сега не отвори зелено. Та игра е хубава, не? Да. Аз съм червено. Аз съм синьо. Аз съм червен. Давай. Чакай малко, да. Да, изчакай, Ками, че трябва да скоча и аз върху тебе. Сега ти можеш да скочиш върху двете ни.
Така ще е по-лесно. Да, ма не. Не, Линка, обърни се към мене. Да. Чакай, знам как. Ей, тъй. Да, така ще му е по-лесно. Добре. Сега ти. На нас ни е по-трудно, защото си сам. Ние мога го прескочим, бе. Мале, колко сме зле. Какво А, правиш? не можем да го прескочим. Аз моите го прескоча. Аз го прескачам. Чакай малко, само тук да се съсредоточа заради бутона. Аз го прескочих. Трябва да си... На мен не ми дава. Еми аз не успях, аз съм синя. Давай, Линка. Да. Чакай малко. Имам един друг метод. Няма да проработи. Чакай малко, бе. Ти не се обадиш, защото... Почиви. Не ми дава да цъкна тъпия бутон. Аз мога да прескоча. Буквално съм Бутон искаш да цъкнеш. Последно! Прескочих ги, Линка. Чакай, бе. И сега. Успях. Който каквото си е, такова да минава. Да. Това е лесно. Какво стана, бе? Аз съм да. Ти нямаш цвят. Не знам. Той няма. Някой Много ясно. да го държи. Дръж. Чакай малко. Аз гледам ли те Даяна и сега и вървя назад? Да. О, може ли аз пак да съм отдолу? Може ли аз този път? Аз с Линка сме отдолу този път пак. Само да видим откъде да слезем долу. Може би. Трябва да цъкнеш. Сетих се, ела. Линка, ела. И аз ще сеча. Ками ти дръж сега синьо. Синьо. Да. Зелено. Зелено. Червено. Чакай малко. Давай, Линка, стъпи. Нищо, аз ще ви отворя и на двама ви, Линка, остай. Защото падна. Аз съм допълнал. Синьо. Ох, това ниво го Колко помня. нива има тук? Доста. Еми, като ги минем всичките, тогава ли свършваме играта? Да. А вие можете да се абонирате за канала. Да, а ние докато минаваме този паркур или роби, както го наричате, може да пръснете лайк бутона, също може да пръснете subscribe бутона, да ударите камбаната и да получавате всички известия, когато качваме видеа. Може да напишете някой коментарче. Да. Дали ви е харесало видеото, нещо такова? Да.
Линка, ти дръж синьото, аз червеното, ела. Тъй ще минава навсякъде. Някой да държи червеното. О, това ми е любимото ниво. Какво? Не. Сега дръж синьо. Синьо. Сега жълто. Опа, я пак дръж червено. Я ти дръж. Не. Няма който пак не се редувам. Не. Да. Нали и горе пак ще го държа. Синьо. Жълто. Жълто. Зелено. Линка, я сега дръж синьо. Сега дръж жълто. Жълто. Сега дръж зелено. Но тя кога се качи там, бе? Дай сега дръж на каменци. Червено. Давай. И синьото ти държи. После аз държа жълтото, а ти зеленото. Добре. Давай, държим ти го. Синьо. Държим ти го. Ние държим ти две. Какво става, бе? Давай. Какво да става? Синьо държим. Давай. Линка! Да, давай. Да. Някой да държи Аре, ти лявото държи. чудо. Ама ти видя, че аз не мога да държа. Ти не те оправдава сега. Не, ти видя, че аз не мога да държа. На другото ти ще държиш. Как не можеш да държиш, като би държал? Ами постоянно... Аз ще се кача вездица. Не може. Ако се кача на някой. Дръж. Розово се. Аре бе, Даяна. Ама аз държах и сега бяло. Много си бе. Аре, дръж. Този път няма да държа аз. Нито пък аз. Защото аз с Линка държа. Аз го държа да. Ей, да се махнеш, пак ще го държа. Не ти е. А защо идваш като аз го държа? За така. Ай, дръж се. Каменчо не дойде с нас. Това е ужасно. Чакай, Линка. Това с един удар му бие буквално. Ти не те върша. Два удара. Не мога да се върна, за да ти държа. О, всяко трябва. Нещо стана, видеото май се обърка, Каменчо е заклещен от тата. Трябва да изчака някой да дойде да му отвори
чакай, защо ми показва, че аз съм на 24, това вие сте на 23. Аз го убих тоя. И аз. Ками тук е края на играта, така че... Почти е края на играта. Трябва да те изчакаш. Ето виж края на играта е. Добре, тук свършва видеото. Айде, чао.